Какво? Не, още не. Момичета и момчета. Отсреща ще отидеш, да може да. Айде слабарайте. И там в ъгъла. Снимай нещата. Ето, първо снимам нещата. Въгъла. Я да видим какво ще хвани мами. Ела тук, ела тук, ела. Докторка, фризьорка и готвачка. Мама, еди какво ще направиш сега да видим. Цък, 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 оп, оп, оп. Гледай. А я да видим какво ще хвани мами. Готвачка. Ще става. Тате. Дай ни да се готви. Ти беше вече. Ако с готвенето не ни провърви, ще станеш фризьорка. Аз ще ти помагам. Ето, тя дете готова. ще ти учи. Готова. Лекарка. Искаш ли да И лекарка. Искаш, нали? Вкусненски ли? Значи от трите ще избира. От трите. От трите професии. Ние първо фърнахме черпака, после на отвърката. Така. Аз се предположих, че това ще хвани... Нещо, което ни е познато. То също ни е познато тук. Аз не съм и давала тия неща. Но... Чакай, дай го да подаме това. Там да не сме дали. То да не дай нея. Да, не мога да се внимава, мама. Тъй, вече може да бъде. Готвачка или фризьорка? Да. Значи може да се отвори ресторантьор да стане, не готвачка. Стане ресторантьор. Дай, мамо. Да. Ти обича само По-по-то. малко. Ще стане ресторантьор, да се отвори ресторант. Не да готви тя. Да. Може ли да го